Здравейте, аз съм Ирена Григорова. Днес ще се пренесем не в праисторията, а в приказния свят на българските вярвания, защото знаем, че в тях живеят всякакви страховити и чудновати създания. Най-популярни, разбира се, са змеовете и самодивите, за тях обаче няма да си говорим днес. Днес ще ви разкажа за дракосите. Това са същества, които много напомнят на живите мъртви, само че могат да приемат различни животински форми. Ще ви разкажа и за моравата. Това е същество, което налазва хората нощем, докато спят и ги души. В етноложките изследвания се твърди, че всички такива същества са изчезнали с появата на електричеството. В разказите на жените от село Долен обаче има нещо друго. Това не са същества от книгите и от времето на нашите прабаби, а от днешно време, с дата днес и вчера. Според народната памет съществуват няколко вида демонични създания, чиято цел е да гонят и плашат хората, а и да влизат в тях, за да се хранят от силите им. В различните области те са наричани с различни имена – вампири, дракоси, джинове, като разликите между тях са много малки. Тези, които произлизат от покойници, предпочитат за контакт понеделник и четвъртък, като не могат да бъдат видяни от всички хора, а само от родените в събота. Преди години, може би 12 години, работех като гледач на прасета извън селото на една местност Сливница. И една вечер съм се останала там, бяхме с сина ми, той беше на 3 годинки и имахме кон. И тък му тръгваме към къщичката и някакъв адски ред. Просто ужасяваш. Послушахме се за животни, няма. А там, отдалечено от селото, бяхме само аз и овчара, който пазач. Ама той си беше дошъл тук в селото, той с мотор, а ние с каруцата. Влезнахме вътре в къщичката, той рев наближава. И аз викам на детето, Митя, мълчи малко, тихичко. Излезнахме навънка и той писък наближава. И впрегнахме коня в каруца. И не съм усетила как съм дошла оттам до тук. Беше ме страх да минавам през гробището, тогава и страх ми съм усетила. Минах и дойдах тук горе на центъра на обращалото. Опаки след време мина колко са мина, и който беше пазача. И той го чул, обаче и той мълчи, и той ни казва Дангулиското джамали, и той мълчи. И се събираме един път и почнахме вече, аз разкрих картите как е, що е. И пазача ми вика, Люб. И аз вика, ядах голям зор. Викам, за какво? А на него просто в стаята отива до къщичката, до вратата. Кучетата с страхотен лай, вой, той излиза с пушката, гърми. Това нещо с списъци, отива надолу, там има дерета. И мина са, колко са мина, не помня и на кака мина. Бог да ги просто починали си. Там бяха дошли и викам, кака минал, така и така, тук разказах и какво е бил. И тя вика, тук има разстреляни хора в дерето. И когато им дойде времето, когато са били убити, се почва да пищят, да викат. Но не съм ги видяла, чух, но не видях. На времето убият ги и закопаят го там в къщата и вече кръвта ги тормози. Душата. Кръвта живинясва. Генка се балюшината. Тя е била момиче млада и са я пратили на ден Великден, на разпети петък по-точно. Са я пратили да търси конети или магари там, каквото и да било да прибере някакво животно. И тя тук има една местност тумба, точно срещу гробището, тумбата. И там е високо и тя са качала на високото, така да види дали ще се ослуша, дали ще ги види някъде живот. Коня няма кон, но чува, догледа ни чува, вижда там на гробището по лента, където е някакво хоро, се вие
от 2 ката хоро. И се върнала изплашена и казала в тях на баба и там на майка и на който и да било, и тя казала: те сега, вика, мъртвите са пуснати преди празник и затова, вика, се радват. В годината има дни, когато портите между световете се размиват и на земята се появяват различни демонични създания. Някои са вечни, а други съществуват от 40 дни до 1 година. Дракосите са от първите, вечните. Те не могат да бъдат убити, могат само да бъдат изгонени. На моя дедо, братове син, той искал много някаква отдолу там найдали, как се казвала, да, долу на татлото дере. Искала някаква мома. И отишъл той на среща тамка, вечерта в 12 часа през нощта се прибира. И той тръгва и след него някакво кученци джав, мъненко кученци върви и тъкмо той си влиза вътре в тях от портата. Той затваря портата, отвънка кученцето, кога кучето пак след него. Той нагоре по стълбите и кученцето след него. И майката му вика, сега моята наня Ленка му вика: добре, легни си, за какво така напред-назад? Остави се, казва Майо, докарах Дракос. Как така докара Дракос, бе? Ей така вика, а тя не го нито чува, нито вижда. И оттамка тя взима на една лопатка жар от печката, още се горела се печката, взима и барут слага върху жърта и той започва да мирише и тя му казва: сега ще вървя напред, ще след мене. И тя напред с лопатката, той след нея и кученцето след тях и тъкно излизат от порта, ето една неката дервишка. Прибирала са от нейната сестра, с една цапка порна държи бурната запалена и така. Какво е цапка порна? Ами дръвте, дърво, цапка, чепка, борена. Ето разпалване. Да, запаляла така, защото няма уличе, няма нищо да върви да и свети. Другата баба тръгва. Тръгва с нея. С огъня. С огъня и отиват и от тях и се започва екшена. Започват, изсипват са кофи с водата, чиниите по мивката. Една вечер, втора вечер, трета вечер, това не се издържа. И тогава дедо Джервиш накарава, направила някаква пита. Взела той в тавичката и тръгва къде? На Костадин. Има местност Костадин, имало вършило. Да остави там на вършилото, това е към Балкана вече, да може Дракоса да остане там с питата, с топлото. И тръгва той напред с фенерчето, питата с него, той напред, Дракоса след него, той напред, Дракоса след него. Дама имало път другия ми моя чичо на дядо ми, брат му. И като виждат, че свети фенерче и мисли, че някой ще ходи дърва да краде, нещо да прави. И те след него, той напред, те след него, той оставя питата на вършилото и се връща из Карайминската мала, из Шамовата, да може да не е по същия път. Те сядат на вършилото, наяждат си с пита, пък онова пак се връща обратно с тях. Не, това се връща пак със същия си човек. Не остава на вършилото при питата, ми върви с него. И тогава го загубил по Шамовата мала, някъде останал. И казваха, че Шамовата оджата, как беше то? Мустафа ли беше? Оджата. Той го закарал по Дреново тогава. В Сатовча там разказват за един дракос, който е бил добър дракос. И как му казваха? Ваяпуския дракос. Когато вечерта се съберат цялата фамилия и решават какво да правят за другия ден, как да се подготвят, на коя нива ще отидат да женат, на къде ще правят нещо, дърва примерно ще берат. Една вечер си казвали, че утре трябва да сложат лангьор. Това е напитка, направена от диви ябълки. И сутринта, като станали, бурито им пълно с... направил, да. На нивата ще вървят да женат, нивата е ожената. Нещо друго ще правят, той ходил да им помага, всичко вършил той. Са родени в събота, като че ли така? Тук имахме цех, шивашки цех, а то цеха сега е дърводелски. И там имаше голем зор. Какво беше? Ами вътре в цеха се тропаше, тормозеше ги. Там пазача разправяше, че като си стояли, машините почват отдеднъж да работят. Няма никой.
Пускат се машините, почва да пускат машините. Почва да го мачка. Един напусна, втори напусна, трети напусна и накрая няма пазачи вече. И когато строиха тия къщи, разкриха гробници, направени много модерно. С изидани, направени, покрити с големи плочи. И се предполага, че защото има гробище там идва и той дракос или вампир или... Има сила, която никой не може да обясни. Било за болести, където находжа на попове, ходят, гледат по Корани, пеят. Как можеш да разбереш, че това е дракос, а не е човек? Как ти казват, виждат коти и става на кон, и става на булка и така нататък. То дойно са при обръщане няколко, да те преубеди, че това е нещо страшно. Има си сила. Има си някаква сила, която не е описана, нито някой може да опише, защото моя баща 16-та година роден и ти казва, аз вярвам, аз съм виждал и има си една сила, която идва в момент, безсилен си в каквото и да било, нищо не можеш да направиш. Освен да плашат и да променят образа си, тези същества могат да влизат в човешки тела. В такива случаи помагат хора като Ема, която се грижи за старата църква в Долен. Преди години тя получила видение, че трябва да чете молитви на Киприян и Юстина. Ама те живеят в мръсотията. Значи за това казва старите хора, че не е хубаво, когато някой му се доходи до тоалетна, или освен когато пишка, да пишка под навес на къщата, или по страда. Така? Защото там са джиновете, вампирите, дракосите и те, когато пишкаш, те могат да те свият. Те правят много лоши неща. Да те свият, в смисъл да влезат в тебе? Да влезат в тебе, да може да ти се свие кръка, да урадисаш, да ти се случват много лоши неща. Ти можеш да си болен, да не знаеш от какво си болен. Аз с едното ученце виждам отвъдното, с едното оче виждам тук. Значи сега ще ти кажа какво се случи с мен. Дойде едно детенце, той е от Девин, а майката от Плетена. То се казва Митин. И когато те разбраха за мен, че аз изкарвам джинове, те го докараха, обаче джина беше много стар. И то беше много отдавна урадисало. Какво значи урадисало? Значи той е преминал някъде, където джина е ял. Разбираш ли? Значи това детенце е урадисало много отдавна и те не му са обърнали внимание. Тоест джина е много отдавна в него, така ли? Да, много отдавна в него и те ми го докарват. Обаче аз като видях, че не мога по никакъв начин да му помогна, защото не мога да се преборя с него. Да. И в този момент, когато аз ги прибрах в моя дом, аз си навлеках проблем, джина остана в моя дом. И по едно време джина вече как се появи, аз разбрах, че той е в моя дом. Мъжа ми е починал, нямам съпруг. И една вечер аз съм си легнала да спа. И като легнах да спа и гледам наяве, събуждам се, нещо му опипва. Опипва ме за гърдите, опипва ме навсякъде, иска да прави с мене секс. Опипва ме навсякъде. И аз в този момент отварям очите и гледам в образа на мъжа ми. Обаче аз се сещам, че той е джина. Не. И аз казвам, сега те убих. Сега ще взема ножа и ще те напора. Ще те разпора, махай се от тука. Ти ще ми се престорваш на мъжа ли? Ела сега я ще те оправя и аз станах и взех ножа. А те много ги е страх от това нещо. И вече аз с голяма сила, с Киприяновата молитва, с Киприян и Юстина, аз направих всичко възможно и го прогоних. Когато аз започнах да се карам с него, махай се, не си мъжа ми, той ме захапа за ръката и ме стиска с зъбите. И тогава аз го ударих, взех ножа и той избяга. Той е все едно човек. А за дракосите, каква е разликата между джин, вампир и дракос? Значи,
Мюсюлманите ги викат джин. Значи християните го викат дракус, вампир. Разбираш ли? То е все едно и също, обаче както ние казваме Господ, Аллах, други го казва Буда. Така е. Джин, дракус, вампир. Тук стигаме до нова тема. Съвременната медицина я нарича сънна парализа. Това е състояние, в което се събуждаш от сън и усещаш, че не можеш да дишаш, не можеш да помръднеш и някой като че ли седи върху теб. Разказвам го толкова уверено, защото и на мен се е случвало няколко пъти. Повярвайте ми, много е стряскащо. Според медицината, това е медицинско състояние. Жените от село Долен обаче са сигурни, че това не е болест, а демонична сила, която се нарича морава. Морава се нарича, защото следите от нея по тялото на човек са морави. Сега, например, чувам, че ми се разтваря вратата и че ми влиза нещо и все чувам стъпките, чувам дишането, чувам всичко и като потисни и не можеш да продумаш, не можеш да мръднеш. Ако ти мръднеш, имало случай, ставам, седам на гъс, пускам, тока няма нищо. Ама като станеш па, това всичко ти е черно-черно. Посиневам, по тялото имам синки. Моята майка като момиче. Това много пъти ми се е случвало, на мен лично. Това са пак дракуси или е някакъв друг? Това го казват морава. Каква е тази морава? Трябва като посред нощ влизаш в къщи. То морава, защото ти остава синки, така? Да, така. Като влизаш в къщи и идваш на смучки. Сено сини смучки. Цяло навсякъде. Синки. Цялото тяло имаш синки. Моята майка като момиче сънувала съм, че някой отваря вратата човек, обаче с конска глава. И иска да я фани за шията, да я души. И тя и нейната баба тогава не я събудила. Кати, стани. И когато става на сутринта, е тук два пръста сини. Е точно тук. Ако не е била баба, щяла да я души. Да я събуди. Има. Няма какво да приказвам. Не, аз се казвам, че има. Просто има. Има си някаква сенка, затова сенка, казват, която когато посред нощ се прибираш в къщи, като отвориш ходната врата, да не пускаш тока, докато не я затвориш. Така ли? Да, защото и моята майка така. Моята снаха беше по бара, прибира се посред нощ, снахата влиза, качва си се отгоре и той влиза при моята майка. И тя направо, като казваш синки, като потиснало и душе я. И тя тогава е текнало. Текнала ли ти? Моята дъщеря не. Зетя става, върви на работа и тя казва, като рече нещо, Саша ме задушава, след едно, че на гърдите имаш човек, казва. И мамо, и аз казва, сетих и тогава мръднах пръста и... т.е. ти трябва да си мръднеш пръста? Да, на кръка. От старите хора съм слушала такива, дето само моравата ги закача, винаги под възглавницата или нож, или ножица да се държа. Аз съм пробвала. Пробвала ли? Нож и кибрит, и черен пипер, черен всичко пипер съм и слагала кибрит, и нож и не прави пари, не. Като си те потисни, като си дой серата, си моята дъщеря, станеш цялата си. Това беше от мен за днес. А ако ви е станало интересно, натиснете бутона лайк, бутона абонамент или споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Искам да ви кажа, че вече имаме и сайт prastaривремена.com, който стартира с нова поредица. Тя е за чудодейните и лековити места в България. Така че, ако ви е интересно, посетете го. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.